Поче връсто малко де. Заспа. Заспа, заспа! Не пречете на водачките, не пречете на състезателските. Казах и напреди за скъп. Казах и го. Аз им казах да късат по-късно, защото не завиват. Няма смисъл по-късно завиват. С по-голяма парабола. Кума направи. Давай газите. Смява си кам, Не, какво правиш, бе? Ти си скокоригал, бе. Дай как се обърка за това, че. Ето и правят без навигатор. Ама защо? Без навигатор, видя ли? И финал за номер 4.